Ти пита ли го? Пита ли го как се е такова? Как гледа, удари. Мета ми ли от тук? Ай, метай се. Че да Сега и той не може просто той да не е. Ние ако минем, а той не може. Трябваше да се засилиш. Дръж ръката, че си ебам майката. Ряката! Не бой се. Кажи му да се маха и с такова, с засилка, бате. Не, засилка ми направо. С по главния път. Абе, с засилка се качиш, ще смее. Ще смее, бе. Абе, нека той се качи. Се качи. Той се качи и после ще си. Да, се качи. Аз сега не мога да му обръщам внимание. Той се качи. Забри го, кажем ми. Това ми греши. Я тури с сила се засили. Засили се. Тури бокажи с сила. Как го забри? Гоня, остави го! Тури бокажи. Ако не мога да се качим? Се качим, ама с засилка. Ти много газ му даш. По-лекичко. Аз виж там на баира лекичко и като го усета, че забуксува. Кажа, бе си я букаш. Аз го забравям. Качи, бе. Затова Марио с автоматичен дека. Бе, пиле. Ти ще ми кажеш, бе, това шампионския джип, бе.